Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Учудващо за мен, те не са свързани вече толкова пряко с самите състезания, с последната надпревара в Сингапур. Може би за много голяма част от вас шампионата вече приключи, макар че все пак има още много до неговият край. Галин Карлов обаче ме пита как мога да обясня огромната разлика от почти 3 секунди на обиколка, която видяхме по време на надпреварата в Сингапур, нали, в началото на шампионата. Споменах за това, че автомобила на Red Bull е вече доста близо до своя абсолютен лимит в развитието си, как стана така, че колата продължи да се развива и то с най-добри темпове от всички останали, само носът е сменен 5 пъти. Изобщо как можем да анализираме всичко това, което се случи в настоящото световно първенство. Видял е клип, в който има пряко сравнение между движението на Red Bull и на Mercedes, където се вижда ясно излизането, по-доброто излизане от завоите от страна на Red Bull. Как изобщо можем да тълкуваме техническото развитие през последният сезон в Формула 1? Един много дълъг и за мен много интересен въпрос. Факт е наистина, че Red Bull, макар с автомобил, който като идеи, като база е вече на 3-4 години, продължи да има превъзходство, продължи да развива своето превъзходство, е абсолютно безспорен и според мен концепцията всъщност е толкова добре направена първоначално, че върху нея единствено и само бяха внасени подобрения, и то подобрения в правилна посока. Последния брой на нашето списание говорим за това, че дори се появиха вече приказки за това, че концепцията на Ферари, новия автомобил на Ферари, който е само на 2 години, два пъти по-млад в сравнение с Red Bull, е изчерпана. Според мен истината е тази, че вероятно наистина автомобила на Red Bull като идея, като основа, върху която се развиват конкретните решения, е абсолютно на лимита на своите възможности. Но изпипването на детайлите е онова, в което продължава Adrian Newey и неговия екип да има превъзходство спрямо съперниците. Просто конкретни примери, които дават обяснение за това предимство, за тази разлика в развитието и в подобряването на скоростта при Red Bull и при останалите. Отново през тази година изгорелите газове, тяхното използване, създаването от тях на сили в дифузиора на автомобила, които увличат останалите потоци въздух и се създава допълнително притискане към пистата, се оказаха най-добре изчислени. Цялата тази идея за използване на двигателя като аеродинамичен елемент е фактора, който в огромна степен играе най-голяма роля и точно в този конкретен случай при излизането от бавните завои. Просто Red Bull в тази технология е далеч пред всички останали и очевидно и в настоящата година продължи да я подобрява. Mercedes точно преди една година в Гран При на Сингапур за първи път използваха реално изгорелите газове, за да обдухват дифузиора с тях. При Red Bull тази технология е на 3 години. Просто за 3 години натрупани опит, натрупаните познания в тези елементи са от ключово значение и според мен, ако нещо дава в техниката предимство в най-общ план на Red Bull спрямо техните съперници, е именно това по-ранно развитие на всички технологии, които очевидно не биха могли да достигнат до някакъв абсолютен лимит. Всяко нещо би могло да бъде подобрено още. Използването на изгорелите газове в дифузиорите очевидно е още по-добре работещо при Red Bull тази година, отколкото през миналата или през по-миналата или през по-по-миналата, когато за първи път започнаха да използват тази технология. В това в някаква степен мисля, че се крие тайната на големи успех на Red Bull в момента в Формула 1.
Но както обикновено, това е само част от обяснението. Тоест, изпипването на всеки един детайл до съвършенство и то се е в правилна посока. При Red Bull няма грешни ходове, както имаше при Ferrari, както има при McLaren, както при Mercedes се тръгваше в посока на развитие на елементи, които не донесоха резултат. Примерно, двойния DRS на Мерцедес миналата година, който бе забранен за настоящия сезон, отне изключително много време и ресурси. Ако Мерцедес бяха концентрирали своето внимание върху изпускателната система и дифузиора, може би щяха да имат по-добри резултати още в края на миналата година. Просто при Red Bull избора на посока в последния период на промяна на правилата се оказа най-успешен. Това е факт. И пак казвам, и това е само част от обяснението. За мен друго обяснение, тази година специално, също така е блестящото пилотиране на Себастиан Фетел. Фетел е изключително добър в настоящия световен шампионат. Мисля, че е още една класа над собственото си пилотиране преди една година. Невероятно е неговото каране, използването на техниката, съчетаването на неговия стил на каране, повтарям, неговия стил, неговия начин на управление, на подход към завоя, всичко останало с техниката е в апогей. Така както бяха едно цяло Шумахер и Бенетон или Шумахер и Ферари в миналото, по съвършено същия начин стоят нещата и в момента. При Ферари, при Мерцедес особено, където има двама пилоти с много близки възможности за постигане на успех, нещата не са по същия начин. Няма тази хармония, която се изгради в Red Bull в момента. Пилотирането на Фетел е изключително важен фактор, който смятам, че много хора пренебрегват. Но в Red Bull хора като Адриан Ню и като Маршал, които са конструкторите на автомобила, са изключително добре информирани за желанията на Фетел, за начина по който той пилотира, и успеха се обяснява в най-малка степен и с тази връзка. Пак в нея е и следващия въпрос на Милен Драндаров, който пък ме пита пак в така светлината на последното състезание в Сингапур, на какво се дължат освиркванията към Фетел по време на награждаванията му напоследък на Монца, в Сингапур, на СПА, при положение, че все пак победителя трябва да се уважава. Милен Драндаров казва, че той не е фен на Фетел, но по същия начин на времето е побеждавал и Михаел Шумахер, а тогава подобна картина нямаше. Много дълъг е и този въпрос. Очевидно вълнува страшно много хора. Защо наистина отношението към Фетел е такова? За мен пак има няколко обяснения. Едното от тях е свързано с действително насажданото убеждение, че огромната част от успехите на Фетел са постигнати благодарение на автомобила, т.е. неговия собствен образ в очите на голяма част от феновете не е като на абсолютния победител, а по-скоро като на победител, който печели заради добрите качества на автомобила. Вероятно, в това има страшно много истина, защото действително Фетел има огромния шанс да участва, да се състезава с автомобил на най-силния тим в момента. От друга страна, според мен, липсата на достатъчно добра популярност за него се дължи в някаква степен на неговите собствени действия през последните години, ако щете дори на случилото се в Малайзия, което отблъсна немалка част от неговите хора, от неговите почитатели. Пак се връщам на темата дали това е добро или лошо, дали извеждането на един пилот от отбора напред е добра или лоша политика, е също много дълга тема. Но това води до известен негативизъм. На трето място, според мен, но не на последно място, факт е, че Red Bull като тим никога не е имал популярността на Ферари, на Макларан. Просто почитателите на този сравнително нов отбор във Формула 1 са твърде малко. Много малко хора харесват тим, създаден от един австрийски милиардер, който е базиран в Великобритания, но самите англичани не го смятат за английски. Не случайно Red Bull като компания направи няколко ивента през последните години в Англия, в самия Милтън Кинс, за да приобщи хората, да им даде
пряката връзка с отбора, да ги убеди, че това е един техен отбор, когато там беше Ягуар, нещата стояха по различен начин, или Стюарт, или това. Сега това е немски отбор. За голяма част от публиката този тим не принадлежи към английската автомобилна общност. Това също е обяснение. Много са факторите, но е действително учудващо. Аз лично нямам спомен за толкова негативно отношение от толкова много зрители към победителя в едно или друго състезание, както се случва с Фетел. Има и фактора пренасищане. Много хора не приемат този 4 годишен безспирен успех на Red Bull. Смятат, че той е постигнат по един или по друг начин, който не е съвсем коректен от гледна точка на използването на правилата, от гледна точка на играта в политиката, че Матешици Бърни, които имат изключително топли отношения, са манипулирали един или друг резултат в шампионата, като отново темата се връща за миналогодишното гран-при на Бразилия, онова изпреварване на Фетел, последните обиколки, до което така или иначе няма нито едно, аз поне не видях нито една снимка, в която да се вижда зеленото знаме, при което той изпреварва Верн. Много са темите, много са обясненията, може би самия пак и погледнем към пилота, самия пилот няма тая харизма, която имаше Шумахер, самите пък германци са наситени от това, че те имаха вече своя голям герой и следващия няма същия блясък, който има Михаел Шумахер, че като пилот и кой знае, аз лично не съм абсолютно сигурен в прякото сравнение между Шумахер и Фетел като успехи, като резултати в края на техната кариера, как ще бъде всичко финализирано. Но, действително, за момента нещата изглеждат много интересни. Фетел ще се докаже като пилот, като шампион, като личност, като част от историята на Формула 1 в най-голяма степен тогава, когато успее да спечели вероятно и с друг тим, тогава, когато постигне същите успехи при промяната на правилата. Нека да видим. Тепърва предстои много, според мен, дълго време, в което да наблюдаваме и да анализираме кариерата на германеца. Надявам се да имаме възможност да го правим. С това тази първа част от вашите въпроси за тази седмица смятам за приключила и ще се видим отново с други ваши интересни теми.